По посланието към евреите ще използваме две глави. Това са 9 и 10 глави от посланието към евреите. Разбира се, че няма да ви ги чета целите, защото са много дълги. Ще използваме няколко стиха, които бих казал са опорни точки на тези две глави и са много важни и много съществени за Божия човек, за християнина. Защото живеем във времена, когато вярата в Бога за много християни, на много християни по-точно е разводнена, някакси хилава. Вие знаете, понякога се опитваме да хванем някакво растение, нали, но поради неблагоприятните климатични условия или слабата почва, растението не тръгва или ако тръгне, то така е хилаво, слабичко, едва крее, едва съществува. Така и много християни, вярата им е слаба, несериозна, защото не почива на здравите устои на Божието Слово. А Божието Слово в 10 глава, 17 стих, послание към римляните, ни казва много ясно и категорично. Вярата идва от слушане, а слушането откъде? От Божието Слово. Вярата идва от слушане и от четене, разбира се, а слушането и четенето е от Божието Слово. Вярата ни идва от бабешки приказки и басни, от различни предания, традиции и обичаи. Вярата в човека расте постепенно, както сенаповото семе, за което говори Господ Исус Христос, ден след ден, седмица след седмица, месец след месец, година след година, ти ставаш все по-дразновен, все по-уверен, все по-стабилен, защото черпиш от жизнените сокови на вечното Божие Слово. Сам Бог чрез Духа си се е вселил във всеки един от нас, защото ако Божия Дух не е във вас, вие днес нямаше да сте тук, скъпи братя и сестри. И тъй, послание към евреите. Едно от най-трудните послания. Послание към евреите. Едно от най-трудните послания. 14-то послание за мен, тъй като се спори върху авторството, за мен това послание, скъпи братя и сестри, е послание на апостол Павел. Но някой казва, че някой друг го писал това послание. Не е времето сега да ви привеждам богословските доказателства, че приемам доказателството, че Павел е автор на това послание, но не и това е предмета на нашите размишления днес. Казах ви в началото, ще използвам 9 и 10 глави, като върху тях ще се спрем на 4 стиха, които са много важни за Божиите хора. 4 стиха ще използваме, 2 са в 9 глава и 2 в 10 глава. И така почваме от 9 глава, извинете, ще ви прочета 11 и 12 стихови, евреите, 9 глава, 11 и 12 стихови и по-конкретно след това ще ви спра вниманието върху 12 стих. С този стих ще започнем нашите размишления. И понеже Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини, Той влезе през по-голямата и по-съвършена скиния, не с ръка направена, т.е. не от настоящето творение. Веднъж завинаги в светилището, и то не с кръв от козли и от телци, а със собствената си кръв и придоби за нас вечно изкупление. При няколко вечера имахме разговор с един човек, който има странно учение, носи странно учение, че през 19 век Христос влязъл в Светая Светих. А това е в пълно противоречие с Божието Слово. Защото тук се казва, че Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини и в 12 стих казва, че Той влезе веднъж завинаги в светилището. Той не се разхожда от святото в пресвятото място или обратно, а Той е влязал веднъж завинаги. От момента на Възкресението Той е в Светая Светих, като първосвещеник и като ходатай за Божиите люди. 12 стих ни казва,
че той е влязал веднъж завинаги в светилището, и то не с кръв от козли и от телци, а със собствената си кръв, проляна на Голгота, на кръста, и придоби за нас вечно изкупление. Дано тези думи да подсилят вашата вяра, скъпи братя и сестри. Онези от вас, които познават добре Стария Завет, знаят, че когато някой човек се извършеше някакво престъпление, каквото и да е то, Бог беше отредил достъп до себе си, да бъде опростен греха на човека, като той принесе жертва за грях. За по-богатите можеха да пренасят козле или агне, обичайно мъжко, без недостатък, а за по-бедните Бог пак беше промислил, те трябваше да пренесат кръв, т.е. гълъбче, извинете ми, или горголица. И каква е била тази старозаветна процедура? Жертвоприносителя, човека, който е сторил греха, отива в храма, и там сред двора има един меден олтар. Това е представлявало един дървен голям съндък, няма да ви разказвам за мерките, сега не е времето за тези неща, с метрология няма да се занимаваме. В момента един голям дървен съндък, това е жертвения олтар, защото вътре пък имаше и кадинен олтар. Жертвеният олтар беше обкован с мед. И когато срещнете думата мед в различни аспекти на това, което четете, метала мед е употребен, да знаете, че той е символ на Божия съд, на осъждение. И тъй като този меден олтар направен беше от акациево дърво, или дърво сетим, четете в Библията, обкован с медни плочи, имаше решетка, както всяка печка има решетка да пада праха и пепелта отдолу. Жертвоприносителя, който се чувства гузен и виновен, съвестта го обвинява за някакъв грях, води за връвчица своето агънце или своето козленце, или пък носи в ръка гълъбчето или горголицата. Свещеника връзва свърженството на края на четвъртия ъгъл на този меден олтар има рогове. Така е писано в Библията. За един от роговете връзва свърженце агнето или козлето. След това жертвоприносителя слага ръцете си на главата на жертвата, на агънцето или козлето, и казва пред свещеника, изповядва пред свещеника какъв грях е сторил. След това свещеника заколва жертвата и от тази кръв, която се пролива от жертвеното животно, взема с пръста си и помазва ухото на жертвоприносителя, което символизира, че той ще бъде послушен. Нали? Тук е слуха. Той ще бъде послушен за напред на Бога. И след това съответно беше предписано кои части от жертвеното животно да бъдат пренесени и кои части да бъдат изхвърлени навън. Така е било в продължение на 1500 години. От времето на Мойсей до жертвеното агне Христос, Божия агнец. Това е било процедурата. И нямаш достъп до Бога, грехът ти остава, ако ти не постъпиш по този начин. Не принесеш гълъбче или горголица, ако си беден, или козле, или агънце, ако си вече в възможност да направиш това. Това беше единственият път, който беше определил. И автора на послание към евреите ни казва, любезни братя и сестри, следното, че Христос влезе веднъж завинаги в светилището, и то не с кръв от козли и телци, а със собствената си кръв, и придоби за нас вечно изкупление. Значи, върху две неща акцентира автора на послание към евреите, че Христос влезе в светилището веднъж завинаги със собствената си кръв, и още за тези, които той ще призове, е придобил вечно изкупление. Вечно изкупление. Няма промяна. Няма да има трети завет. Няма да има други завети. Има един стар завет, който е отживял и служи за пример, оставен е за пример.
и е постановен един нов завет. Стария завет беше адресиран единствено до еврейския народ и онези, които се обръщаха към юдейската вяра, така наречените прозелити. Новия завет е адресиран до всички. Независимо какъв е твоя социум, независимо какъв си в иерархията на обществото, независимо каква култура си, какъв език говориш, какъв цвят на кожата носиш, няма никаква стойност. Всички, които Бог е определил и избрал от вечността, получават това вечно изкупление. Акцентирам върху това нещо, защото днес има много колебания в християнската вяра. И много, бих казал, хора постъпват по един неправилен начин. Те започват да вкарват хората в най-различни коловози и да им казват: това трябва да правиш, пък това да не правиш. Па ако правиш това, ще придобиш Божието благоволение. Ако не правиш онова, ти си вече, както казва една стара евангелска песен за един болен човек, дето обикалял по прочути доктори, и едни от докторите му казали: ти си вече запъкала. Любезни братя и сестри, чуйте ясните думи на Божието Слово. Христос влезе веднъж завинаги в светилището и придоби за нас вечно изкупление. Това, ако мога да се изразя, представлява един от основните стълбове на християнската вяра. Ти трябва да си уверен, че Бог е твой Бог и ти си Негово чадо. Завинаги. Човек не избира родителите си, но трябва да знаем, любезни братя и сестри, че човек наистина остава с тези родители веднъж завинаги. Той не може да ги подмени. Човек има една майка и един баща. Тези, които са го създали. Нали е така? Всички ние сме възрастни хора. Така че ние спокойно можем да кажем, че Бог е мой баща и мой изкупител. Защото тук акцентът е върху това, че Той е придобил изкупление. И не само, че е придобил изкупление, но Той е платил висока цена, собствената си кръв. Дал е живота си за мен. Кой ще промени нещо? Може би сега трябва, както някои хора в нашия свят, ние особено българите сме специалисти в областта на традициите, на обичаите, на преданията. И вие си спомните, любезни братя и сестри, че много българи в знак на благодарност към Бога, при някакъв тежък случай, ситуация, където са били избавени, почват всяка година да принасят курбани. Кому са нужни тези неща? Кому са нужни? Ти си придобил вечно изкупление, защото не си бил много културен, много образован или много високо в обществената иерархия. Ти си придобил това вечно изкупление, защото Бог го е направил за теб. И тъй като Бог е вечен, нещата, които Той върши, имат вечна стойност. Те не се променят. Аз се променям. Днеска ще ви кажа да, но поради редица обстоятелства нещо може да се изпречи и моето да стане не. И да търся, да се извинявам. При Бога няма такова нещо. При Бога казва Божието Слово, всичко е да и амин. Така казва Божието Слово, това не е мой коментар произволен. При Бога всичко е да и амин. И когато автора на послание към евреите казва, че придоби за нас вечно изкупление, това е вечно изкупление. Това е значи, че ти си завинаги Негов. И ако нямаме това съзнание, моля ви, разберете го, скъпи братя и сестри. По-нататък ние продължаваме в 15 стих на същата 9 глава ще прочетем. 15 стих. Поради тази причина Той, си рече Исус Христос, е посредник на един нов завет, така че призованите да получат обещаното вечно наследство, чрез смъртта станала за изкупуване на престъпленията, извършени при първия завет. Много важно нещо. По тази причина Той, Христос, е посредник на един нов завет, така че призованите да получат обещаното вечно наследство. По-горе ние какво говорихме, братя и сестри? Че Той придоби за нас вечно изкупление, ама сега ни е осигурено и вечно наследство. Призованите, ти и аз сме призованите, повиканите, поканените от Царя на царете, да придобием вечно наследство.
сестра Недялка спомена за наследниците нещо, трябва да ви кажа, че той е осигурил вечно наследство на тия, които е изкупил. Вечно наследство. Няма да има промяна. Няма да има промяна. Понякога ние не можем да вземем от Стария Завет някои примери, когато дори в този свят не може да се промени нещо, което е казано. И аз само ще ви припомня, знае, че го знаете, чели сте го, но само ще ви припомня тази история. Спомнете ли си историята с Исак и неговите синове Яков и Исав? Спомнете ли си как Яков, понеже Исак на стари години ослепял, как Яков с измама взема бащиното благословение, което се полага на първородния. А неговия брат, близнак, първи се беше родил Исав, но Яков, както успя да измами брат си и да вземе първородство за една паница леща, защото он не оценеше духовните стойности, така Яков взема и благословението на баща си, докато он там беше по баирите да гони дивеч. И какво се случва, любезни братя и сестри? Когато Яков току-що излиза от чатрата на баща си, получил бащиното благословение, пристига запътян Исав, приготвил там гозбата за баща си и казва: тати, ето, налових дивеч, сготвих ти, стани да ме благословиш. Баща му каза: синко, съжалявам, кой беше този, който дойде при тебе, той получи всичко. И Исав почна да се изкуби косата и да плаче: тати, моля ти се, не остана ли нещо за мен? Синко, няма как. И казва Бог, той Яков не можа, т.е. Исак не можа да намери промяна в ума си какво да му даде. И го благослови там, но с трохите, с оскъдицата от това, което бе останало. Не мога повече, казва, да ти дам нищо. Всичко, което трябваше да бъде, го дадох на този, който те изпревари. Любезни братя и сестри, ние сме получили вечно наследство. И колкото повече размишляваме върху тези неща, трябва да знаем, че това е абсолютна истина. Промяна в ума на Господ Исус Христос няма да настъпи. Първо, ние сме изкупени за винаги, Божие притежание сме, Негови синове и дъщери сме и ние имаме едно вечно наследство. Четете внимателно Евангелието от Матей 25 глава, когато Христос говори за последния съд и когато ще събере всички нас, всички народи пред славния си престол и ги разделя както пастир, овчар разлъчва овци от кози. И на овцете казва, надяваме се, че сме от овците, и на овцете казва: елати от мене вие, благословени от Отца, и наследете царството, приготвено за вас от създаването на света. Елате и го наследете. Ето това е вечното наследство. Да бъдеш син на Бога и да получиш вечно наследство, равен дял с всички изкупени и да бъдем пред престола на Христос във веки веков. Значи, първия стих какво ни каза? Първия стълб – вечно изкупление. Завинаги си изкупен. Божие притежание си. И второ, наследник на Бога. И то вечно наследство получаваш. Тук хората се радват, когато сметките на техните родители набъбват и са така приятно изненадани, когато някой от родителите умре и им остави 100 000 лева или пак още повече $1 милион. Да не говорим за по-големи сметки. Любезни братя и сестри, хората се радват на тези неща, защото те, макар да имат земни измерения, земни мащаби, знаете, така има един анекдот, малко да разведря атмосферата, как една жена можела да направи един мъж милионер. Знаете ли как? Ако преди това бил милиардер. Любезни братя и сестри. И така, ние придобиваме вечно изкупление, ние придобиваме вечно наследство. Минаваме на 10 глава. Минаваме на 10 глава от същото послание. В 10 глава, 10 стих пише: с тази воля, с Божията воля, ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж завинаги.
Запомнете този израз веднъж за винаги, вечно наследство, вечно изкупление се повтаря в тези две глави. Аз ви ги говоря тези неща да ги разберете, да бъдете непоклатими християни. И когато дойдат бедите, когато дойдат страховете, когато дойдат големите води, да ни трепериш и да си мислиш, ама Господ ще ме послуша ли сега? Дали ме чува това аз като му се моля, като съм такава беда? Дали ще ми помогне или да бягам пред човеците? Божието Слово казва, с тази воля ние сме осветени чрез пренасенето на Исус Христовото тяло веднъж за винаги. Дано тези думи не ви накарат да се помислите, понеже пише за освещението, а то трябва да бъде в християнския живот. Божият човек трябва да бъде осветен човек, свят човек. Дано не мислите, че като сме повярвали в Христос, сме станали вече толкова свети, че като ангели ще парперкаме така с крилца. Защото някои хора в своите приказки, като ги слушам, и съм слушал такива християни, извинете ми, малко съм хремав, но някои християни, като говорят благо, мазно, и мислят, че ние ще си помислим за какъв свят човек. Когато автора на посланието казва, ние сме осветени веднъж за винаги, това означава, че Бог е бръкнал в духа ти, в душата ти толкова дълбоко, че тази вяра, която е поставил в ума и сърцето ти, колкото сенапово семе, стои там непоклатима. Дори в най-мрачните дни на твоя живот, дори когато си на границата между смъртта и живота, дори тогава, когато абсолютно никаква надежда не виждаш на хоризонта, дори тогава, когато нищо, като че ли няма около теб, на което да се подпреш, ти си осветен веднъж завинаги и тази вяра, че Господ Исус Христос е Господ на господарите и цар на царете и че е твой Бог, свети като малък фар в тъмната нощ и в бурните нощи на твоя живот. Ти си осветен веднъж завинаги. Разбира се, че в процеса на твоето духовно израстване ти и аз се спъваме на много места. Апостол Павел не пише на празно: падаме ли, ставаме ли, чии сме? Човешки. Господни сме. Господни сме, казва той. Падаме ли или ставаме, ние сме Господни. Негово притежание сме. И ние сме осветени веднъж завинаги с тази драгоценна вяра. Отново казвам, ние ще ги повторим тези 4 неща. Ние минаваме към последния 4 стих. И то е в 10 глава, 14 стих ще прочетем. 10 глава Евреите, 14 стих. Защото с един принос той е усъвършенствал завинаги онези, които се освещават. С един принос. Кой беше принесен на кръста? Ние говорихме в началото, че жертвоприносителите принасяха козета, агнета на жертвения олтар. Жертвеният олтар на Новия Завет е кръста. И Христос стана този принос. Той беше прикован, неговото тяло бе разчупено, разкъсано, бичувано, той бе коронясан с трънен венец и неговата кръв капеше в подножието на кръста. Това е приноса на Христос. И с този принос и чрез този принос ние, приемайки го с вяра, ние сме усъвършенствани веднъж завинаги. Но отново казвам, когато Божието Слово казва веднъж завинаги, значи това е така. Но това не значи, че в момента, когато аз съм повярвал, съм съвършен и приличам на Христос. От друга страна, процесът на усъвършенстването продължава от твоето обращение, от твоето реално повярване до гроба. Истинското съвършенство ще настъпи, когато прекрачим границата на смъртта, когато влезем в неговата слава. Апостол Павел дообяснява това нещо в първо послание към Коринтяните, 14 глава, където казва: сега отчасти знаем и отчасти пророкуваме, а когато дойде съвършеното, какво? Ще позная така, както съм е бил напълно познат. Бог те познава напълно. Бог ме познава напълно, но аз го познавам отчасти. Има ли някой от вас, който да стане да каже: аз познавам Бога напълно?
Тогава ти ще бъдеш подобен вече на Христос. Нямаш работа тук между нас. Трябва да си в небето. Там ще познаем, когато прекрачим тази смъртна граница. И така, спрях вниманието ви върху 4 основни точки. И аз искам отново да се върнем назад, да направим една малка ретроспекция, да обърнем нашия поглед назад, скъпи души, и да ги запомним тези неща. В 12 стих се казва, че Той, Христос, на 9 глава 12 стих, придоби за нас вечно изкупление. Това първо. И второ, Той, ни даде вечно наследство. Вечно изкупление, вечно наследство. Ние, в 10 глава, 10 стих, ние сме осветени чрез принасяне на Христовото тяло веднъж за винаги. И в последния 14 стих, ние сме усъвършенствани за винаги тези, които се освещават. И аз искам тук сега да обърна вашето внимание, че всички тези добри неща, вечно изкупен, вечно наследство, вечно завинаги осветен, завинаги усъвършенстван, не са достоинства на мен. Не са мои собствени достоинства. Не съм ги достигнал аз по някакъв си начин, чрез учене, чрез старание, чрез залягане, чрез празване на жертви. Не. Всичко това е дар от Бога. И питам, ако Бог се е погрижил толкова добре за мен, какво остава да направя аз? Да бъда покорен на Словото Му. Да го обичам, да обичам човеци около себе си, в своите човешки немощи, ограниченост и глупост понякога, да се покорявам на Божието Слово и да го следвам и да му бъда верен. Това е във възможностите, в капацитета на всеки един от нас, любезни братя и сестри. Всеки един от нас може да бъде покорен на Божието Слово. Не само да го слушаме, но да живеем достойно като човеци, които са вечно притежание на Бога, вечно изкупени, имат вечно наследство, съвършенно сме осветени и съвършенно сме усъвършенствани като Божии човеци. Не се ли радвате? Защо не чуваме едно амин на Божието Слово? Амин на Божието Слово. Защото всичко това, което Бог направи за нас, е дар от Него. Ако оставаше някой от нас да се приближи, това беше голямата грешка на еврейския народ по времето на Месията на Христос. Това бе голямата им грешка. Те влязаха в противоречие със собствените си разбирания за Месията. Те мислеха, че като пазят заповедите, това Бог ще ги намери за одобрение и поради това, че пазят заповеди, Бог ще ги приеме в небето. Акцента падаше върху човека. Значи ние сме добри, а пък ти сега идваш и ни казваш, Христе, че трябва само да вярваме. Ама ние защо 1500 години следвахме такава традиция, преданията на Моисей, писаното слово, когато и те в своето неверие, любезни братя и сестри, направиха така, че техните дела, според закона, да излезат по-големи от това, което Христос извърши. Затова го убиха. Но ние с вас, понеже няма какво да принесем, не сме потомци на евреи, нито сме от групата на фарисеите, не сме и от групата на законниците и книжниците, а сме обикновени окаяни грешници, които се нуждаят от милостта Божия. Ще трябва да се надяваме с твърда увереност на това, което днес чухме. Бог да ви благослови. Извинете ме, като много от вас се говори.